Здравейте! Приготвяме се за разходка и ще използвам момента, за да ви кажа, че в това видео съм подготвила да ви покажа как аз вадя кройки. Не за всичко, но когато ми се налага, всъщност, каква схема си имам. Направих на детето шапка, като използвах стара шапка, която просто не ми харесва. Избеляла е, десена не ми харесва. Но това, което аз направих, всъщност вие може да го направите с всякаква дреха. Ако имате, например, стара блуза, която е петносана и разкъсана, но искате да продължите да имате същата, защото много си я харесвате, то може да я разпорите, както аз направих с шапката. И да използвам парчетата за нова. Естествено, може да откриете в интернет много други методи за вадене на кройка, но това е, което аз правя. И ви пожелавам приятно гледане! Ето как изглеждаше шапката преди да я разпоря. Това е подлепващо, което помага за да е по-твърда периферията. Ние сега няма да го използваме. Изгладих всички парчета. И тук имаме две страни. За основата на шапката, дъното и 4 парчета, които ще формират периферията. Подрязах всички кончета на всяко едно парче. Подбрах хартия, която да използвам. Наложих по едно парче от периферията, основата и дъното, като шапката е стара, използвана, парчетата са доста криви, плътта се е пораздърпал, така че избрах възможно най-правите парчета. Трябват ни 4 парчета за периферията. Едно дъно и 2 основи. Като тук дописвам, че всъщност бройката ще бъде различна, ако ще шием хастар на шапката или ще я правим двулицева. Всяко парче трябва да бъде еднакво в двете си половини, затова сгъвам, за да изравня, тъй като е възможно да има разминаване и при самото чертане, и при самото рязане, както казах, и плътта е доста поизкривен вече. Ето какво избрах. Този десен. Мисля, че ще е супер за лятото. Много ми хареса. Това е стара калъвка, голяма, с цип и кейска, която е леко избеляла вече. Има петна по нея, но мисля, че за шапка ще стане супер. Също така съм избрала по-твърда материя, за да може самата шапка да стои в форма. По-твърда, но не е така, че да е неудобно за детето, разбира се. И така, хайде да кроим.
Обърнах наопаки, отбелязах къде е петното, за да го заобиколим пред чертаенето. И вуаля! Чао!